Днес исках да ви предложа едно пътуване, което ще зареди енергийното ви тяло. Ако сте се чувствали на ниска енергия, ако сте се чувствали неблагоприятно или не сте напълно включени към източника, например. Ако се уморявате лесно, това е за вас. Днес ще се възползваме от свещеното пространство на фейските земи. Или страната на феите. Намирам това пространство за изключително лечебно и подхранващо и се вълнувам да бъда ваш водач. Добре, мили мои, готови сме да получим нашия енергичен заряд от приказното кралство днес. Така че позволете си да заемете удобна седнала позиция или да легнете. Уверете се, че ви е удобно и уютно. Чувствайте се добре. Можете дори да спрете тази медитация и да запалите любимия си тамян. Или леко почистете пространството около вас, за да влезете в зоната. Уверете се, че няма да ви безпокоят. Така че можете да присъствате напълно за това преживяване. Така че можете да се насладите напълно на пътуването си до фейските земи. Затворете си очите. Позволете си да усетите как се чувства тялото ви в момента. Ако имате някакъв дискомфорт някъде в тялото, просто изпратете малко бяла светлина към тази част от тялото си, за да може да освободи напрежението. Освободете всяка заседнала енергия, за да можете да присъствате напълно без разсейване. Поемете дълбоко въздух и издишайте през устата. Още един дълбок дъх през носа и излиза през устата. И още едно дълбоко вдишване през носа и издишване през устата. Искам да си представите, че стоите точно до могъщ дъб. Този дъб има величествена зелена зеленина. Има усещане за спокойствие и мир, което се излъчва от това огромно дърво. Това дърво съдържа в себе си жизнена сила. Искам да си представите, че поставяте дланите на ръцете си върху ствола на това дърво. Поемете енергията, която този дъб иска да сподели с вас днес. Този дъб е притежател на бащините енергии на феята. Той споделя енергиите на отеца с мъжките енергии. Свободно със своите деца и гостите на феята. Той знае точно от какво се нуждаете в този момент. Да бъдеш добър с думата си, да имаш висока почтеност, да имаш силата да правиш това, което искаш. Да имате силата да променяте и коригирате обстоятелствата по ваш вкус. Вземете го. Позволете на тялото си да абсорбира цялата енергия, която дъбът е подготвил за вас. И когато видите, че малкият стъклен съд в тялото ви е пълен догоре, готови сте да продължите. Искам да забележите как сте готови да се отдалечите от могъщия дъб. Забелязвате златен водопад точно пред вас. Този водопад е вход към земята на феята. Този дъб винаги е бил пазител на този вход. И така днес вие сте поканени от все сърце в магическото лечебно пространство на земите на феите. Затова искам да стъпите в този златен водопад. Усещате нежни води върху кожата си, позволявайки на тялото ви да абсорбира тази красива енергия, за да вземете всичко. И тъй като се приближавате много близо до водопада, към водите, които са като пързалка, искам да забележите, че във водопада има отвор. И искам да вървите през водата. Сякаш водата е завеса. Просто я повдигнете внимателно и преминете. Сега продължавайте да вървите. Поставете единия крак пред другия. Единия пред другия. Докато не видите брега. Стъпете на земята. И се огледайте. Вие се озовахте в красива градина с много овощни дървета. И много цветя. С много мека зелена трева. Всичко в тази градина се чувства перфектно. Няма нито едно нещо, което да не е на място. Енергията тук се чувства много подхранваща, много приемаща, много любяща. Ако тази енергия имаше цвят, той щеше да е розов. И така ходите в тревата, боси, усещайки как магията на феята се смесва с вас. Играе с вас.
Може да забележите няколко пиксита, които ви гледат. До някъде се крият. Те са много срамежливи същества. Те определено са ви забелязали и имат много големи любознателни очи. Те ви следват, докато вървите, така че продължавате да вървите, докато не попаднете на голямо цвете. Това цвете е по-голямо от вас. Толкова е голямо. И красиво. И е червено, венчелистчетата му са червени. Има руса по листенцата на това цвете. Позволете си да се изкачите в тялото на това цвете. И забележете, че точно в самия център, сред всички листенца, това цвете има течна сърцевина. И в самия център на това цвете има течност и изглежда оранжева, с лек златист нюанс. И искам да вземете шепа от тази течност и да я изпиете. Позволете си просто да го погълнете, за да го приемете. Цветята са носители на много мощни женски енергии. И искам да забележите това вътре в тялото си. Точно до стъкления съд, който е напълнен от могъщия дъб. Има празен стъклен съд, който може да се напълни само от енергиите на женското начало, енергиите на майката. Енергиите на любовта, грижите, състраданието, прошката, предаността, вярата, гъвкавостта, предаването и творчеството. И докато поглъщате течността от центъра на това червено цвете, докато го изпивате, забелязвате как този стъклен съд вътре започва да се пълни. Инч по инч. Постепенно. Така че позволете си да пиете. Вземете го. Вземете повече енергия, от която тялото ви се нуждае. Докато съдът се напълни. Тогава сте готови да продължите напред от това красиво червено цвете. Така че позволете си да отстъпите назад по пътя, оставяйки цветето зад себе си. С много благодарност. А сега искам да забележите как има Елен. Стоящ точно пред вас по пътя ви. Еленът има красиви дълги рога. И свежда глава в знак на поздрав и признание. Той ви кани да го ехнете. Да яздите. И така. Спуска се до земята, за да можете да се изкачите. И нежно се хващате за рогата, без да наранявате Елена. И Еленът тръгва, носейки ви все по-дълбоко и по-дълбоко в земята на феите, докато ви отведе до малък извор. До малък ручей в гората. Малък поток вода. И този воден поток съдържа всички цветове на дъгата. Докато водата там е прозрачна и свети като светлината, която преминава през призмата. Свети като диамант. И така Еленът отново се спуска на земята, за да можете да слезете. Водите на този поток ви примамват напред. Така че вие си позволявате да стъпите в този поток. Доста е плитък, но стига до коленете. И така вашите крака, стъпалата на краката ви, глезените ви, дори коленете ви са потопени в този поток от диамантена вода. Кристал. И искам да си представите как позволявате еманацията. Вибрацията на този поток, за да влезе в тялото ви. През стъпалата на краката ви върви нагоре, нагоре, нагоре. Изпълвайки ви отвътре. Позволете на този процес да се случи естествено. Премахнете съпротивлението. Този поток е подарък. Това е подаръкът от страната на феите за вас. Този поток е древен и е свързан с жизнената сила на майката Гея. Свързан е както с божествената мъжественост, така и с женствеността. Той е свързан както с безкрайността, така и с вечността. Те съществуват извън времето и пространството. В земя, където изцелението е моментално. Където болката и страданието са преодолени за момент. Където вечната младост не е просто възможност, а ежедневие. Така и сводите на този величествен и вълшебен поток. Представете си, че поглъщате неопетнена енергия. Вие поглъщате жизнена сила. Вие поглъщате лечебен, подмладяващ поток, който ви трансформира отвътре. Обръщайки всичко, което може да е било спаружено. Може да е боляло. Може да е било тъжно.
Или може да е пострадало от неизползване или неизправност вътре в тялото ви. Този поток обновява, ремоделира, прекроява всичко от нулата. Връщайки всичко изгубено. Връщайки енергията, която сте имали, когато сте били бебе. Онзи непрестанен поток, с който не знаехте какво да правите. Позволете на тази младежка енергия да пусне корени в тялото ви, във ума. Дайте му дом във вашето тяло. Бъдете добре дошли в тялото си. Знаете, че сте пораснали. И да, сега имате отговорности, които не сте имали преди. Няма нищо във Вселената, което да ви пречи да бъдете носител на тази непрестанна красива, формираща младежка енергия. Изберете да станете съд за него. Изберете да го поканите. И изберете със собствената си свободна воля да задържите този безкрайен ресурс. Тази жизнена сила, която може да се използва за всичко в живота ви. Всичко, което искате, което правите. И така изберете определена област от тялото си точно сега. Там ще носите тези енергии. Просто изберете област, която смятате за подходяща. И сега, когато сте готови, изразете. Или по-скоро искайте. Попитайте потока, който е пред вас, да гарантира винаги. Винаги да поддържате тази част от тялото си пълна с тази младежка енергия. И забележете колко щедър е този поток. Готов е да осигури това да се случи за вас. Има желание да стане ваш донор. Готов е да продължи да ви дава. В този живот и дори в следващия. Толкова дълго, колкото имате нужда от този ресурс. Ще ви бъде даден безплатно. Представете си, че слагате глава над сърцето си и изпращате огромна благодарност към този тих поток. Това щедро творение. Това прекрасно енергийно същество. Позволете на сърцето си да се изпълни с благодарност за това. Това е вашето плащане. Ето защо този обмен е равнопоставен обмен. Енергия за благодарност. А сега си позволете да излезете от потока. Държите всички ресурси, всички прекрасни енергии, които сте получили от феята днес. Забележете как еленът, който ви доведе тук, е готов да ви вземе обратно. Така че не се колебайте да се качите. Хванете се за рогата. И гледайте как еленът ви отвежда обратно в красивата градина. Пътувате толкова чевръсто. Толкова бързо, че усещате вятъра в косите си. И върху кожата си. И вие можете да усетите това чувство на освобождение, но също и пълнота. Това усещане за цялост. Да бъдете ресурсът. Като енергийна загадка и чудо. Сега можете да продължите живота си с пълна чаша. Пълна. Давайки на този свят. Без да изчерпвате собствения си ресурс. И така еленът се спуска на земята, за да можете лесно да скочите. И се озовавате до водопада, който ви доведе до феите. Така че стъпете във водата и вървете напред, докато не достигнете завесата на водопада. Докоснете няколко струи от водата и се чувствайте свободни да излезете от другата страна. Слънцето грее наистина ярко. И вие се разхождате във водите. Точно до могъщия дъб, който ви даде мъжката енергия порано днес. Позволете си да стъпите на тревата и да излезете от водата и да се отърсите от всичко, което искате да пуснете. Сега, когато сте усетили вкуса на приказната магия, може да сте готови да пуснете определени неща. Така че не се колебайте да започнете да скачате нагоре и надолу. И позволете на всичко, което иска да напусне тялото ви, да си отиде. Когато сте готови, аз ви каня да раздвижите пръстите на ръцете и краката си. Леко раздвижете врата си, ако това се усеща добре. И отворете очи, когато се почувствате готови. Може да забележите, че след тази медитация може да искате действително да подскачате нагоре и надолу физически. Това е напълно нормално, ако решите да го направите. Представете си как с всеки скок вие се отърсвате от нещата, освобождавате и премахвате неща,
които вече не съвпадат вибрационно с вашето прекрасно бъдеще. Надявам се, че се чувствате по-добре. Много по-добре, отколкото когато започнахме тази медитация. Енергията, която е във вашия съд, ще продължи да ви храни много седмици напред. Надявам се, че това е било прекрасно изживяване за вас. Изпращам ви голяма виртуална прегръдка и ще се видим следващия път. Довиждане, ако харесвате нашата работа, молим ви да ни помогнете да разпространим светлината, като оставите коментар или преглед, така че повече хора да могат да открият нашето съдържание. Много благодаря!